казуси. Ние продължаваме сега с информация за жегите, отражението им върху храните. Морски, дарове, майонеза, месо, дини и пъпеши, оказва се. Също са сред най-рисковите храни през лятото, ако не се съхраняват правилно. Това показват данни на потребителски организации в Европа. При висока температура в тези продукти се ускорява процеса на размножаване на опасни бактерии, предупреждават експертите, а това може да доведе и до повишаване на случаите на хранителни инфекции. И да гледаш лятото през прозореца, както се казваше в една реклама. Кои други продукти могат да се окажат опасни в жегите? Какви са рисковете? Как да ги избегнем? Проверката е на Георги Георгиев в рубриката «На твоя страна». Здравейте! В разгара на лятото вкусни изкушения вече ни демнат почти на всяка крачка по пазарите, по алеите на големите паркове и по пътя към плажа в морските ни курорти. С повишаването на градусите обаче расте и рискът от хранителни натравяния, особено ако продуктите не се съхраняват правилно. Проучване на европейски потребителски организации показа, че най-опасните храни през лятото са майонезата, месото, морските дарове и някои плодове и зеленчуци. Кои други продукти попадат в списъка и какви рискове крият? Гледайте! Малко преди обяд, центъра на София. Температурата навън вече минава 30 градуса, а търговците ни предлагат апетитни изкушения на всяка крачка. Царевица, сладолет, нарязани плодове в чаши, палачинки и дори скарана открито са част от офертите, на които попадаме докато се разхождаме из столичните паркове. Според Венета Николова обаче, менюто на открито крие много рискове. Особено когато си взимаш сандвич от някоя лавка, будка, решиш да сложиш кетчуп или майонеза, те все пак съдържат продукти, които се развалят на по-високи температури. Венета вече има лош спомен от такива покупки на храни на открито. Затова винаги има едно на ум, когато избира какво и откъде купува, докато търси прохлада в парка. Стигала съм до повръщане след консумация на пица на парче, тут будка. Те са изложили на витрината, особено при напичане на слънце, температурата доста се вдига. Още по-внимателна е, когато избира храни за детето си. Особено след като разбира за случая с диня с мирис на ацетон, за който сигнализираха потребители в социалните мрежи. Това ме притеснява. Ще се опитам, може би особено сега след динята с ацетона, да се насоча към продукция, която ми е по-известна откъде е дошла. Рискът за храни през лятото расте, категорични са и експертите, особено ако продуктите не са добре съхранявани. Лятото е доста рисков период, защото при високите температури много по-ускорено се развиват бактериите и затова храните много по-бързо се развалят. Сигнали за опасни храни през лятото заливат и потребителските организации. Продукти на припек, лоша хигиена и неопаковани прибори са част от най-честите нарушения, за които потребителите алармират. Продължаваме да имаме царевица, която се продава на тези жеги. Продължаваме да имаме сладоледи, които не знаем какъв е техния произход. При над 27 градуса, някои от бързо оборотните продукти, с които сме свикнали, светкавично се развърнат. Имаме сигнали за хора, които са получили стомашен дискомфорт веднага след консумацията. А най-рисковите това са летните временни обекти. Много често няма нито хладилни, нито топли витрини. Знаем, там работят хора, студенти, ученици и така се отнасят доста нехайно към хигиената. Заедно с доктор Сергей Иванов от Центъра по биология на храните проверяваме как се съхраняват храните, които търговците ни предлагат в един от столичните паркове. Виждате една тенджера на обекта и в него насипана скарата, която седи, вие не мога да кажете колко седи. Сладоледи, в които има един буркан с мръсна вода и една лъжица потопена там, и човека хваща и почва да рови всички видове сладоледи, така че хубаво да разнесе каквото се развива в буркана. Когато градусите навън растат, а продуктите не са добре съхранявани, храните се превръщат в добра среда за развитие на опасни бактерии, разказа микробиологът професор Христо Найденски. Ни температури, които са над 28 градуса, от порядъка 30-32, са много благоприятни за размножаването на тези бактерии. Тогава настъпват и най-сериозните промени в хранителните продукти. За да проверим какво се случва с продуктите при висока температура, влизаме в лабораторията на Института по микробиология към БАН. Тогава за едно денонощие се развиват милиарди микроорганизми, които променят външния вид на хранителния продукт, неговите вкусови качества, неговата консистенция, като това го прави негоден за консумация. Екипът на професор Найденски изпитва различни видове храни, за да провери има ли патогени в тях. Най-често открива опасните бактерии при сурово мляко, млечни продукти и месо, които не са добре съхранявани или са замърсени по веригата от обора и полето до щанда. Прясното мляко, ако има ненадлежно съхраняване и обработка в рамките на часове, може да се
получат много генерации и микроорганизми. Също така месото, яйцата, това налага съответно много грижи за правилното съхраняване, обработване, докато се стигне до консуматора. Европейски потребителски организации изготвят списък с най-опасните храни през лятото, ако не са добре съхранявани. В него попадат 8 продукта, сред които котлети, майонеза, яйца, морски дарове, дини и пъпеши. Според професор Найденски, при висока температура повечето от тях могат да се превърнат в истинска бактериална бомба. Морските дарове, риба, миди, които не са добре съхранени след тяхния улов или престоят по-дълго време при едни температури, благоприятстващи размножаването на микроорганизмите в тях, също са една много добра хранителна среда. Изненадващо в списъка влизат и някои плодове и зеленчуци. Въпреки че са най-подходящата храна през лятото, често и те се превръщат в източник на опасни бактерии, показват изпитванията. Основно се контаминират по тяхната повърхност. Това е във връзка с тяхното получаване, добиване, след това недобро измиване. Те могат да проникнат и през кореновата система и да отидат в зеленчуците. През последните дни сигнал в социалните мрежи за диня с мирис на ацетон също притесни потребителите. Проверка на агенцията по храните обаче не откри отклонения при взетите проби от партидата. Когато хората усетят, че нещо не е наред, има някакъв странен вкус, както стана модно на ацетон, на спирт, може да мирише на парфюм. Всеки по-странен и необичайен вкус или лош вкус, индикация се, че тази храна нещо не е наред. Опасните бактерии бързо се размножават и в сладоледа, и дори в леда на коктейлите. При последните си изпитвания в Центъра по биология на храните откриват Escherichia coli при някои от закупените от пазара сладоледи. Открихме Escherichia coli в 3 от 10 продукта. Това е 30%. Контаминация. Веднъж попанали чрез храната в организма, опасните бактерии бързо причиняват различни инфекции, разказва гастроентерологът професор Стоян Ханджиев. Най-често това са гадени, повръщани диари. Това е триадата. След такива епизоди на диарийни ситуации се стига до обезводняване, което при малки деца особено е много рисково и не бива да се допуска. Именно децата са сред най-рисковите групи, казват лекарите, а формулата за лечение включва много течности и подходяща диета. Чайове с добавка на лимон, натурални сокови, по-бистри за предпочитане и по-малко храни, които имат дразнещ характер, ограничаване на мазнините във всички случаи, витаминотерапия. Трябва да се мият плодовете, да не се купуват разварени плодове, вярвайте на носа си, нали, като става въпрос за храна. Експертите предупреждават и да избягваме храни от случайни обекти, в които се предлагат лесно развалящи се продукти, съдържащи яйца, мляко или месо. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Това беше Жоро Георгиев. След малко продължаваме с новините. Сега кратка пауза.